Как може да повишим енергията си? Тя се случва само когато вие знаете, когато ние чувстваме света около нас, каквото чувстваме, ние в това се превръщаме. Което веднага автоматично означава, че нещата, които усещаме в нашето ежедневие в света, определят нашата енергия. Йога казва, анамая коша, физическото тяло, как може да влияе на физическото тяло, ние го знаем, това е с храната. Ако храната ни е прясна, ние получаваме енергия от храната. Ако тя не е минала топлинна обработка, т.е. сериозна топлинна обработка, тогава енергията изтича, няма я. Но когато има лека финна топлинна обработка, енергията на храната си остава, без значение какви макро-микроелементи има в нея. Така че първото нещо, приятели, е за да въздействаме на физическото тяло, храната, нека да има енергия тази храна, когато се храним. Ензимите са изключително важни преди ядене, когато станеме, за да може да подпомогнем тялото да не произвеждат жлезите с вътрешна секреция ензими, за да може след това да разграждат тежката храна. Тялото ни с помощта на очите, с сензорите ни усеща и знае каква храна ние ще изядем. И затова много често ни болят стомасите, защото храносмилателната система е опасена, така се каже, гърната от неврони. Понякога те стигат и до 2 метра дължина. Веднага пращат информация до мозъка и записват информация, коя от храната, подходяща или не подходяща, в симбиоза, така се каже, в връзка работи системата. От анамая коша, от физическото тяло, идва големия принцип, който искам да ви кажа. Това е дишането, защото от физическото тяло, за което е изключително важно храната, то за енергийното тяло, където ние всъщност получаваме енергията, най-важното нещо, това тяло се нарича пранна майя коша, както виждате от думата прана, това означава, че е свързано с дишането. Ето го и разковничето. Ако се научим правилно да дишаме, ние имаме енергия. Ако осъзнато през деня направим 10 дълбоки дишания с диафрагмата, това е по този принцип, както дишат малките деца, наблюдавайте ги, примерно бебетата, как работят само с коремчето, те не използват гърдите, ние ще разберем, че диафрагмата е този мускул, който всъщност отговаря за дърпането на дробовете надолу, за да могат да се изпълнят с кислород. В случая праната, когато се диша, а пък осъзнато, и тук, приятели, това се случва само защото ние имаме навици, които са подредени от причинно-следствените връзки през времето, в което човека се е усъвършенствал и еволюционно се е вдигал нагоре. Така че дишането е изключително важно, за да може ние да си набавиме енергията. Има и много други методи, които, пак казвам, в неделята ще ви дам като подробности, но ако се научим само на това нещо, праничното дишане, вие ще натрупате прана в тялото. Ако го направите като последователно съдействие, за да стане следствена връзка, тогава се изгражда навик, поне 21 дни. Дишане през затваряне на очите, изпъваме гръбначния стълб, изправен гръбначен стълб, дишаме през опашната кос, с затворени очи, да изключиме електроенергията, която се хъби от очите, за да анализира заобикалящия ни свят. Влизаме с мисълта в гръбначния стълб, отиваме в опашната кос и дишваме оттам, мисловно, с издуване на корема напред. Хубаво е мозъка да следи тези, ума да следи тези процеси. Затворени очи, концентриране се в опашната кос, дишане, корема напред, без да участват гърдите, въздуха се изкачва до главата, до епифизата си. Представете, че се едно изпълва главата като един балон. След това на издишване, вижте как през опашната кос излиза въздуха. 10 упражнения, 10 упражнения на ден, дълбоки, осъзнати. Това ще ви даде изключително много пранична енергия. Защото един човек или дейност едновременно губим и получаваме енергия. Защото
човекът, тази душа, която е дошла и си има собствен живот, е програмирана от вселенския компютър да бъде наше огледало. Точно затова тази душа, най-подходящата, с която сме подписали договор, тя трябва да извърши действие. Тази душа трябва да дойде да ни причини нещо, чрез някаква дейност, за да може ние да си вземеме урок. Или това да е събитие, което ни е изпитание, изпит. Всъщност то е и двете едновременно. Първо идва да ни провери докъде се намираме в нашето осъзнаване на нашата действителност. И затова този човек с неговата дейност, ако ние не си вземем урока, той ще си идва непрекъснато. И точно затова, идвайки при нас, ние автоматично, както и започнах лайфа, ние чувстваме. Това, което чувстваме, ние това се превръщаме. Ако ние чувстваме обида, болка, гняв към този човек, ненавист, омраза, ние се превръщаме точно в това нещо. А всъщност той е програмиран да дойде пред нас, за да може ние, т.е. нашия висш аз, както се казва, да разбере как, докъде сме стигнали в дигането на енергията. Ако имаме изключително много енергия, искам да ви кажа, че ние ще приемем този човек, ние ще знаем, че този човек е изпитание. По същия начин, като примерно едно малко дете. Ние знаем, че малкото дете не знае много за живота, за това какво се случва на планетата Земя и не го осъждаме, защото просто знаем, че не знае. А нашата задача е да го научим. Така е хубаво да реагираме на принципа на този човек, че е даден за нас, както децата не са някакво задължение, ние не ги получаваме просто е така, защото трябва да се справим с нещо. Това е принцип, в който големите хора трябва да минат през този принцип с желание го правят. Ако нямат това желание, те не преминават. Така че, надявам се, ти отговорих, Ани. Благодаря ти за въпроса много. Освен физическото тяло, ние, дишайки, за да отидем с дишането, всъщност отиваме в Отана Майкоша, в през прана майя коша, чрез дишането отиваме в манно майя коша, което е ума, майнд. Нали? Този ум всъщност приема информацията от чувствата, които изпитваме ние отвънка. Затова е хубаво да изпитваме чувства на радост. Точно затова, когато изпитваме чувства на радост, ние дигаме нашата енергия изключително много. Това е един от начините, с които ние да си повдигнем много енергията. Освен чрез дишането е, когато чувстваме принципа на радостта. Радостта е нещото, което ще ни дигне енергията. Защо? Защото ние сме генератори на тази енергия. Другото, с което може да си дигнем, енергията в менталното тяло или менталното тяло, което ни така обгръща, като вече сме направили пътя с дишането, там се случват много интересни процеси, защото ако влезнем там, ние вече имаме достъп до менталните упражнения или упражненията на медитативните упражнения. Там, където когато си затворим очите и не хабим енергия, ние събираме енергия. Още един от методите, които се сещаме за събираме енергията, това е да не говориме. Това е принципа в медитацията. Защо се правят тези упражнения? Защото ние не говорим. Когато говорим, ние хабиме енергия. Затова трябва да сме умерени в изказа, трябва думата ни да тежи, а не да говорим безмислици, защото така всъщност енергията ни намалява. А всъщност, забележете, правиме съучастници и тези, които слушат, защото те се напрягат да ни слушат. Понякога те не знаят как да спрат и да покажат стоп, да кажат стоп, за да поставят граници, което пък отнема от тяхната енергия. И всъщност един човек става съучастник в това да хем да той да губи енергия,
хем да въвлича в загубата на енергия и други хора. Само с едно говорене. А другия човек няма принцип, няма този принцип, който му каже стоп, спри, дразниш ме вече, нали? Защото пък така нарушава принципа, в който обижда човека. Смисъл е да се позиционира, защото действието, което извършва този човек, е породено от принцип на Вселената, програмиран, за да може да въздейства един хората, да си въздействат един на друг. Така че, приятели, в менталното пространство имам изключително много готини упражнения, които да работим с тях. Неделята ще работим и с такива ментални упражнения, за да може човек да разбере повече как да отпуска тялото си, как да влиза в невидимия свят и да усеща енергиите. Ще направим много практики, ще дадам много практики, които да засилват концентрацията, да засилват енергията, конкретно за случая, защото ако ви говоря, да кажем, и 2 часа, смисъл на играта е вие от тази информация, която казвам, какво ще приложите. Затова няма смисъл от 1 час или 2 часа разговори, ако вие не прилагате нещата. Затова реших по този начин да ви въвлека в идеята на това вие да се промените или да изберете да се промените. Защото каквато е аудиторията, такъв е и човекът или лекторът или човекът, който предава информация. Ако аудиторията е търсеща, искаща да получи знанието, привлечена от истината, тогава лектора се промени и започва да тече тъй наречения чен енергията, която да достигне до тези хора. Когато в някои от телата ни има малко енергия и при другите тела ни намалява енергията, тук принципа на скачените съдове ли е да. Защото пак казвам, ти няма как да минеш в манна майя коша, ако не си минала през прана майя коша. Тоест няма как да минеш в менталността, да го управляваш, да разбереш за медитацията, да влезеш в медитативно упражнение, да отключиш виждания, цветове, третото око, ухо, четвърто око и така нататък. Ти няма как да достигнеш до следващото тяло, което е нашата интуиция, нали, за да мога да работиш с менталността, пък следващото тяло, видян на майя коша, е интуицията, този свръх в съзнанието. Така че, пък след него вече е тялото на блаженството. Тялото на блаженството, което много рядко някои от гуруците достигат и знаят как да стигнат, достигат там. Достигнат ли, много често от тях не искат да се върнат в първите тела, особено в физическото, а на майя коша, защото те изпитват блаженство, това последно цяло е блаженство. И когато има неможене за влизане в тези тела, затова Йога казва, че ние правим упражнения, обаче ние не осмисляме упражненията, човечеството на този етап, в който се намираме. Ние не разбираме принципа. Принципа на йога е в осъзнаването как да влезнеш от едно тяло в друго, за да достигнеш до блаженството. А ти достигнеш и до блаженството и вече не искаш да се връщаш в физическото тяло и тогава си казваш, стига толкова, аз си разбрах порока, нали? Повече не искам да повтарям принципа на земния живот. Затова голяма част от гуровците, те знаят и могат да напускат телата си завинаги. Казват, ето сега, повече реших, че няма какво да правя на планета Земя, няма какво да помогна на никой, изучил съм всичко, аз си заминавам от този свят, е в този ден, напуска тялото и приключва. Това е. Докато при останалите хора, които не са намерили пътя, става със страдание, с болка, с недостатъчно, забележете, енергия, защото енергията за какво ни е необходимо. Накрая при първият етап на смърт говорихме за колелото на самсара, когато душата напуска тялото, реално погледнато да изстреля душата, за да може да разбере пътя, да види пътя. Затова трябва енергия. Затова си говорим и в неделя да продължим в дълбочина.
Надявам се, ти отговорих. Да, има го този принцип на скачените сънове, но той е по-скоро като как се пълни батерията. Пълниме батерията, пълниме първото тяло с енергия, без да разберем как работи физическото тяло. Ние няма как да разберем как работи праната, параничното, после на ума тялото, след това на интуицията и накрая блаженството. Затова ни трябва наистина да разбираме как да се свързваме, да натрупваме енергия. А как енергийно да помогнем на наркозависим чрез нашите методи, благодаря, чрез вашите методи, т.е. Първото, което се сещам, защото ако вие искате да помогнете на наркозависим, първо трябва да знаете дали той иска да бъде освободен, да му бъде помогнат. Ако не искаме умишлено да му помагаме, защото виждаме, че той се мъчи, може това да е договор на душата, да се противопостави на съдбата и така да се изстрада всички натрупвания от минали събития, от минали животи. Три са начините. Аз го споменах в един от постовете. Това е да избягаме, съдбата ни настига. Втория пост е да се противопоставиме, т.е. да си го изстрадаме това нещо. По всякакъв начин, без значение. Страдания на планетата Земя, нали, че се бълка. Ние си плащаме за това нещо, за това страдание. И третия начин е да напишем решение. Осъзнато. Да напишем решение собственоръчно с ръката си. Причината, следствието, да помолиме тези, които се грижат за нас, тези енергии, които се грижат за нас, да ги направим свидетели на нашата болка и да вземем решение и това да го четем всеки ден, за да може да го добавим, за да може да преодолеем това нещо, забележете, осъзнато. Това е третия принцип, който аз харесвам много и той наистина работи. Веднага казвам, неделя ще работим с такива методи, рейки. Ако това е човек, който е близък, роднина и особено вие, ако сте майка и това е детето ви, не може да го гледате, вие сте свързани с него, искате да промените живота, така вие искате да откупите неговото страдание, кармата, може да вземете първо ниво рейки, намерете си учител. Аз също давам обучение в енергийни практики в рейки, първо, второ ниво, в мастерски и така нататък, за да може да му правите сеанси. Човекът, който има инициация първо ниво, второ ниво, това става все по-мощно, има и други нива, има и символи, на тибетски символи на от изтока, разбира се, всички тези методики, може от разстояние да работи върху такива проблеми. Но трябва последователност. Другите методи е с осъзнаване, обаче човекът, който страда, трябва да се осъзнае, т.е. трябва да му се налива знания, информация в канчето и той трябва да вземе принцип да гледа как другите хора го правят и той да поиска да го направи. Ако сте свързани и сте близък, имате кармични взаимоотношения, това е един много добър метод за справяне. Така вие работите с рейки на физическо, на ментално, на емоционално и на кармично ниво. Чистите всъщност по целия род, ако има такива проблеми. Нали, тази слабост, за да може човек да стане силен. Надявам се, отговорих. Колкото и да ме слушате, ако вие не приложите нищо от тази информация, тя не може да стане ваше знание. Знанието става, когато прилагаш. Защо? Защото причината иска следствие. Причината иска следствие. Повтарянето на причини и на следствия се появява като навик. Ето този навик, нашето дишане, ние никога не го осмисляме. Ние никога не разбираме за този навик. Защо? Защото човечеството с милиарди години всъщност го е натрупвало едно след друго до такава степен, че той е такъв навик, че ние не може да... Всъщност ние не го разбираме, че всъщност откъде идва. А това са причинно-следствени връзки, които с времето някой ни ги е предал като информация. Записани са. Факт. Даже имаме силата да промениме този наш навик,
когато задържаме въздуха си, Бинса Дуна го е казал, как може да се случи това нещо, с задържане на въздуха. Поемаш въздух, броене до 40, го казва той. Ако успеете да броите до 40 или до 1 минута, което е 60 секунди, това означава, измога да задържате въздуха си, това означава, че вие сте изключително търпелив. Изключително не, но търпелив. Да кажем, сте усетили какво означава търпението и може да го прилагате. Медитативното упражнение, което ще направим в момента, е свързано с повишаване на нашата енергия. С това, тези от вас, които искат да го направят, могат малко по малко да се настроят, аз да отговоря на въпроса на Таня, а когато търпението липсва, какво правим? Задържаме въздуха, 10 секунди, отпускаме след това 15, след това задържаме 30, 40, 50, 60, практика, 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 причина води до следствие, причина води до следствие и така в един прекрасен момент вие ще се осъзнаете, че имате изключително търпение. Този човек, който ви е дразнил преди време, вече няма да ви дразни. Защо? Защото ви събирате праната от тялото си. Това беше едно хубаво въведение. Благодаря, Таня, за медитативното упражнение. Сега се затворете очите, тези от вас, които искате, и по същия начин насочете вниманието си навътре, в тялото. Концентрирайте се в дишането. Дишвайте релакс и издишвайте цялото напрежение от тялото. Поемете няколко пъти дълбоко въздух и издишвайте цялото напрежение от тялото. Минете с мисълта от центъра на главата до пръстите на краката. Вижте къде има места, където има болка, умора, напрежение. Бъдете в тези участъци и ги фиксирайте. Разходете се из тялото отгоре до долу. Отляво и до дясно. А сега вдишвайте релакс и енергия и при издишването бъдете в тези участъци, където имате тези болка, умора, напрежение. Вижте как баланса се възстановява. Клетките започват да работят равномерно, да възвръщат своята функционалност. И усетете как болката изчезва, напрежението също вече го няма. А сега освободете всички органи в тялото, отпуснете ги. Усетете тялото си по-леко. Бъдете с мисълта в центъра на главата и бавно се спуснете към сърцето. По гръбначния стълб, шийните прелещи гръбначния стълб, между белите дробове, влезнете във вашето сърце. И се намирате в свещеното място на вашето сърце. Усетете спокойствието, мира, баланса, хармонията. Сега помислете и дайте команда от вашето сърце да се свържете с тази стихия на един от пете елемента,
която липсва във вашето тяло. Изберете вода, въздух, огън, земя или етер. Свържете се с този елемент, с силата на този елемент. И вижте как тази енергия от стихията доставя необходимото количество енергия за балансиране на тялото. Усетете как елементите и силата, енергията на елементите в тялото се балансира. Усетете как прилив на енергия започва от краката да ви спъва нагоре по цялото тяло към главата. Усетете баланс между елементите. Може да се свържете и с стихията на друг елемент, за да може да направите баланс. Усетете топлината в тялото си, спокойствие, мира, хармонията. Това е ясен признак за балансиране и за възстановяване на енергийното състояние в тялото. Поверете на сърцето си, защото тази комуникация и връзка направихте чрез него. Поверете на всички органи в тялото, които усетиха енергията, които също приеха баланса. Поверете на вашите духовни водачи, на вашия виш аз, който ви напътстваше. И пратете лъч светлина от сърцето към главата, към центъра на епифизата. Вижте как главата и сърцето се свързват. А сега вижте как от сърцето ви излиза сфера от златиста светлина, която обхваща цялото тяло. Вижте как тялото ви е обгърнато в тази златиста светлина и вие се намирате в пълна хармония, баланс и уравновесеност. Останете в това пространство и може бавно да се върнете в физическото възприятие. Раздвижете пръстите на ръцете и на краката, за да се върнете в тялото. Може да поставите плани на очите и когато се почувствате готови, може да свалите ръцете, да отворите очи и да напишете какво преживяване сте постигна. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. Знам, че това медитирно упражнение е много приятно, че се отпуснахте, направихте баланса, аз също го усещам. И ви благодаря за това, че бяхме заедно. Те и пише благодаря много за реждаща. Много благодаря. Благодаря за спокойствието. Таня, аз ви благодаря. Това са нещата, които ще практикуваме. Как да бъдем спокойни, как да излезнем от стреса, депресията, от физическото натоварване в градски условия, за да може да притихнем, да успокоим мозъка, за да може да усетиме какво означава контрол на тялото. Не другите, да влизаме в контрол на другите, а ние да контролираме нещата. Когато контролираме себе си, подредим елементите в тялото си, всъщност ние ще разбереме по другите хора, които идват около нас, дали се справяме добре. Това е нашия път. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Чао! До нови срещи!